Доброто ще на всички. Днес е понеделник. We have 3 days tomorrow, right? Имаме 3 дни още. So I want today to come to me that you ask some questions, I do answers. That way I will understand which subject to bring to you. Задавайте ми въпроси, аз ще отговарям и така ще разберем на каква тема да разговарям. Много давно се опитвам да си обясня тези образи Джатила, Кутила, Биманио, които действат такива архетипни образи във Вриндаван. И много ще се радвам да чуем малко повече за тях и за как така се случва, че те са такива. Ако може да обяснят и как изглеждат, как се държат, това, че те спират Радарани и Кришна да се срещат и изобщо са, общо взето, много интересни, чисти предани, които обаче са в такава вечна форма, в която те да пречат на Рада и на Кришна. На мен това лично ми е много интересно. Наистина, моля да ми разкажи повече с тях. So she's interested to know about Abhimanyu, Jatila and Kutila. What is their role? How is it that they are pure devotees but they play the role of stopping Radha and Krishna from meeting? One day I said that in Goloka Vrindavan, when Radhika is meditating for Krishna, his brother come and he said. Онзи ден ти разказах как веднъж в Голока Вриндаван Радика седяла и си мислила за Кришна и тогава дошъл нейния брат и ѝ казал. Listen. Слушай. But she was so much in the thinking of Krishna. She don't understand my brother is calling. Тя толкова се била замислила за Кришна, че изобщо не забелязала, че брат я вика. So he said that 100 years you will not see this person, you cannot be with him 100 years. И той тогава се ядосал и е проклел 100 години да не видиш този човек, за който мислиш. You have to feel separation. Трябва да усетиш разделата. Then she start running, going to Krishna and tell this story. Тя хукнала при Кришна и му разказала тази история. Then Krishna said, this is my desire. Тогава Кришна казал, това е моето желание. Because we are living in Goloka like a partner, family, husband and wife. Защото ние живеем в Голока като семейство, съпруг и съпруга. But nobody knows our private exchange. Но никой не знае нашите лични отношения. How you will know of one couple how they meet, what they talk in the room? Как може човек да разбере една двойка, като се срещат, какво си говорят вътре в стаята? Няма как. They can meet any private time, nobody can come there because they are husband and wife. Те могат да се срещат по всяко време, никой няма да ги безпокои, защото са съпруг и съпруга. So it was hidden. It was private. Това е било нещо скрито, лично. To anyone who wants to be close to Radha and Krishna. Който е искал да бъде близък на Радха и Кришна. So he say, how we will be near and we are separated. И той казал, как ще станем по-близо, като бъдем разделени.
He said, I himself will become Abhimanyu, and I will be husband in a form. You have to marry with Abhimanyu. Той казал, самият аз ще стана Абиманю и ти трябва да се ожениш за Абиманю, за омъжиш за Абиманю. He will control you as a husband. Той ще те контролира като съпруг. But I am there in the form of Abhimanyu. Но вътре в него съм аз. But not Krishna, Abhimanyu. Но няма да съм Кришна, Абиманю. And I will say to Yoga Maya. И ще кажа на Йога Майя. There are two Maya. One is Mahamaya. Знаете, има два вида Майя. Едната е Mahamaya. And one is Yoga Maya. А другата е Йога Майя. Mahamaya is bringing out from the Lord. Mahamaya ни отвежда далеч от Бога. He brings you material world. Тя ни води в материалния свят. And Yoga Maya makes the arrangement to meet with the Lord. А пък Йога Майя подрежда нещата така, че да се срещнем с Бог. So I will instruct to Yoga Maya that I forget that I am a God. И така ще нареди на Йога Майя, тя да направи така, че аз да забравя, че съм Бог. If I want to pretend sometime that I am a God, she will cover me. Дори не искам понякога да се представям като Бог, тя ще ме покрие. So I will behave like a normal person. Аз ще се държа като обикновен човек. I will not wear slipper, I will not make opulence anything. I will become like a friend for friend. I will become mother, I will become like a son and I will give love like that. Ще ходя бос, няма да има никакво величие, ще бъда приятел с приятелите си, ще стана син на майка си. And you will be married with some another man. А пък ти ще си омъжена за друг мъж. It's impossible. How is possible? We are divine and how I am going to marry with other, I don't know than you anything. Ради казва, как е възможно такова нещо? Как ще бъда женена, омъжена за друг? Това е невъзможно. I will be there, but in different form there. Кришна казва, аз ще бъда там, но ще бъда в друга форма, в формата на Абимани. But you will not understand that I am Krishna here in Abhimanyu form. You will search me separately. Ти няма да разбираш, че аз съм във формата на Абимани. Ти ще ме търсиш отделно с клейтата. And the mother-in-law and the sister-in-law means your husband, all they will control you very heavy to meet with me. А пък свекърва ти и зълва ти, майката и сестрата на съпруга ти, те ще ти пречат да се срещаш с мен. To stop your meeting. Controlling, to meet. Because this control will increase our love. Защото този контрол ще усилва нашата любов. You know, when there is control, love increase. Когато има пречки, любовта се увеличава. So I want to test that love, because in the conjugal love there is a limitation of love. Аз искам да вкуся тази любов, защото в съпружеската любов има ограничения. Because nothing new is happening. Нищо ново не се случва. But I want every moment new to happen. Аз искам всеки миг да се случва нещо ново. When there is a control, somebody is putting eyes and want to control, then we have to create new circumstances every moment to hidingly. Когато има контрол и някой непрекъснато ни наблюдава, трябва да измислиме нови и нови обстоятелства, при които да се срещаме с Кришна. And it is going to happen.
И това ще се случи. Because I want to test that. Защото аз искам да го изпитам това нещо. So, what happened? And your friends, Radhika, your friends will help us to meet him. А пък твоите приятелки, Радика, ще ни помагат да се срещам. So why my friends will help to meet him? Защо пък моите приятелки да ни помагат? Maybe they will become interested in me, in you. Те може да се заинтересуват от тебе. Yes, there will be many groups. Some will be interested in me also. Да, ще има много групи. Някои ще се интересуват и от мене. Right? Somebody will be interested in your group, friends. Some will be interested direct with me to make a relation. Някои от твоите приятелки ще имат интерес да имат пряка връзка с мен. One will only interested in you because they will be your honest friend. They are not interested in me, but they will be interested only to make our meetings. Но ще имаш и друга група приятелки, които ще се интересуват само от теб и само от това да уредят нашите срещи. Some will become our messenger, bringing the message and from me to you and from you to me. Някои ще станат наши пратенички, ще пренасят съобщения от мен до теб и от теб до мен. And this way, all living entity will get the benefit. По този начин всички живи същества ще бъдат благодетелствани. Somebody will interested in both of us. Някои ще се интересуват и от двама ни. Somebody will interested only in me. Някои ще се интересуват само от мен. Through you. Чрез теб. Some will interested only in you. And they will not like any relation with me. А пък други ще се интересуват само от теб и няма въобще да ги интересува никаква връзка с мен. Now my question. Сега what е is the highest mood? Е, кое е най-висшето настроение? You are friend of Radhika. Вие сте приятелки на Радика. There are three moods. Има три настроения. And you take the friendship to develop interest in Krishna. One mood is this. Едното настроение е да се възползвате от това приятелство, за да се доближите до Кришна. One mood is you are interested in both of them. Второто настроение е да се интересувате и от двамата. You are interested in Krishna, so you like Radhika. Интересува ви Кришна и затова харесвате и Радика. Some are interested in Radhika friendship and he likes Radhika's Krishna. А третата група се интересува от приятелството на Радика и затова харесва Кришна, защото той е Радиния Кришна. And one like only Radhika and he wants to make one friend like to make happy to Radhika and he wants to do everything for Radhika. А друга група се интересува само от Радика и искат само нея да направят щастливи. What is the good highest mood, say me? Кое е най-висшето, кажете ми? Последното. The last one. Why? Защо? Защото е най-безкорисно. Because it's the most selfless. Yes. This is the selfless. When I want my friend and I want to make happy to my friend. Това е безкорисно. Да искаш приятеля ти, приятелка ти да е щастлива. And I'm happy because of she is happy. Аз съм щастлив, защото тя е щастлива. And my love is so intense with her because of our friendship that we become oneness. И любовта ни към нея е толкова силна заради нашето приятелство, че ние ставаме едно. In meeting with Krishna, what she feels, I also start feeling inside. Когато тя се среща с Кришна,
Всичко, което изпитва, и аз го чувствам. In Hindi, one is Bisham Sneha, who like Krishna more. На хинди, така се казва, Bisham Sneha. Bisham Sneha, тези, които харесват повече Кришна. One is Sam Sneha, who like Krishna and Radhika, Radha and Krishna. Sam Sneha са тези, които харесват Радха и Кришна. And one is Adhik Sneha, what she said, this is the best selfless. Третите са Адхик Снеха, най-безкорисните, както каза тя. How to become selfless in divine love is the goal of our life. Как да станем безкорисни в Божествената любов, това е целта на живота ни. And this, who can teach you? И кой може да ни научи на това? If this is the way to learn from Radhika how to develop selfless love for her and the feel their meetings and understand the closeness of the meetings. Хотим да научим това от Радика и да чувстваме техните срещи и близостта на срещите им. Clear? Разбирате ли?